Златната гъска от братя Грим. Имало един баща с троица сина. На най-малкия казвали Глупчо. Всички го гледали от високо, подигравали му се и се отнасяли несправедливо към него, щом им паднал. Наканил се веднъж големия син да отиде в гората за дърва и да насече. Преди да тръгне, майка му дала чудесни топли милинки и шишевино, за да не е гладен и жаден. Щом навлязал в гората, срещнало го едно старо сиво човече, поздравило го с добра среща и рекло: дай да хапна от милинките и да пина глътка вино. Много съм жаден и гладен. Най-умният син отвърнал: ако ти дам милинките и виното, за мен няма да остане нищо. Върви си по пътя. Зарязал човечето и продължил пътя си. Като почнал да сече едно дърво, не минало много време, ударило накриво и брадвата се забила в ръката му. Трябвало да се върне от дома, за да го привържат. А това му дошло от силото човече. После в гората отишъл средния син. Майката дала и нему, както на големия милинки и шишевино. Старото сиво човече срещнало и него и помолило да хапне от милинките му и да пине глътка вино от шишето му. Но средният син рекал: ако дам на тебе, трябва да лиша себе си. Върви си из пътя. Зарязал човечето и продължил пътя си. Наказанието не закъсняло. След няколко удара на дървото, брадвата отскочила и хласнала средния син по единия крак, така че трябвало да го занесат на ръце вкъщи. Тогава Глупчо решил: татко, пусни и мене в гората да насека дърва. Бащата отвърнал: твоите братя се изпатиха лошо. Остави тая работа, не е за тебе. Но Глупчо не спрял да моли и накрая бащата рекал: хайде върви, дано като се изпатиш да поумнееш. Дала му майката една питка замесена с вода и опечена в пепелта и шеше прокиснала бира. Като налязал в гората, срещнало го старо сиво човече, поздравило го и рекло: дай да хапна твоята питка и да пина глътка бира от шишето, че много съм жаден и гладен. Глупчо отвърнал: моята питка, печена в пепел и бирата е прокиснала, но ако нямаш нищо против, да седнем и да хапнем. Седнали на земята, но щом Глупчо извадил питката, тя се превърнала в чудесни милинки, а прокисналата бира в чисто вино. Хапнали и пинали, а после човечето рекло: ти имаш много добро сърце и с радост отделяш от своето за чужди. Затова ще ти даря със щастие. Отсечи хей онова старо дърво и ще намериш нещо в коренището му. Издумало човечето тия думи и се отишло. Запътил се Глупчо към дървото, отсякал го и видял в коренището му една гъска с пера от чисто злато. Извадил я, взел я със себе си и отишъл в една страноприемница да пренощува. Съдържателят пък имала 3 дъщери, които видели гъската и полюбопитствали да узнаят каква е тая чудновата птица. Много му се искало да отскубнат по едно златно перо. Голямата се рекла на ума: все ще намеря сгода да се отскубне едно перо. И когато веднъж Глупчо е лязал някъде, тя го хванала гъската за крилото, но пръстите й на длънта и залепнали за него и не могла да ги отлепи. Скоро дошла и втората със същото намерение, но щом се допряла до сестра си, залепнала за нея. Накрая дошла и третата, и тя да си отскубне златно перо. Другите й викнали: не се доближавай, не се доближавай. Но тя не разбрала защо да не се доближава и се рекла на ума: щом те ще се вземат перо, и аз ще се взема. Тръгнала към тях, но щом се допряла до сестра си, залепнала за нея. И така, трите поневоля прекарали нощта при гъската. На другата заран Глупчо взел гъската под мишница, тръгнал си и нехаял за трите залепени моми, които били принудени да търчат по диремо, то наляво, то надясно, според неговите крачки. Насред полето ги срещнал попът, видял ги, наредени като за шествие, и викнал: не ви ли е срам? Безобразници такива! Прилично ли е да търчите по момъка из полето? Издумал това и уловил малката сестра за ръката, да я дръпне, но щом се допрял до нея, също залепнал и затърчал с тях. След малко по пътя се задал клисарят и видял попа да върви по петите на момите. Почудил се клисарят и викнал: дядо попе, къде си се запътил? Не забравяй, че днес имаме кръщавка. Спуснал се към него и го хванал за ръката, но щом залепнал, търчали така петимата един за друг и скоро видели на полето 2 селени смутики. Попът им подвикнал и ги помолил да откъснат по едно за клисаря. Но щом селени се допрели до клисаря, залепнали и те. Сега зад Глупчо с гъската търчали седмина. Накрая стигнали в един град, дето царят имал дъщеря. Тя била толкова умислена, че никой не успявал да я разсмее. Ето защо той обявил, че онзи, който я разсмее, ще се ожени за нея. Чул това Глупчо и се явил с гъската с цялата свита пред търкинята.
Като видяла тия 7 души да търчат непрекъснато един за друг, тя се разсмяла гръмогласно и просто не можала да спре. Поискала Глупчо за жена, но царят не харесал зетя, почнал да възразява и да го усуква и накрая рекал, че трябва най-напред да му доведе човек, който може да изпие цяла изба с вино. Глупчо се спомнил за силото човече, помислил си, че то сигурно ще може да му помогне и отишъл в гората на мястото, дето всякал дървото. Видял там един човек, който седял с крайно нажалено лице, попитал го Глупчо какво толкова му тича на сърцето и човекът отговорил: мъчи ме страшна жажда и не мога да я оталожа. Студената вода не ми понася. Преди малко наистина изпих една бъчва вино, но то беше кажи-речи капка върху нажежен камък. Ще ти помогна, рекал Глупчо. Ела с мене и ще пиеш до насита. Завел го в избата на царя и човекът се нахвърлял на големите бъчви. Пил, докато го заболял коремът. И преди още да залезе слънцето, изпил цялата изба. Поискал Глупчо повторно невестата си, но царят се ядосал, че дъщеря му ще бъде отведена в някакъв неогледен момък, когато всички наричали Глупчо, и поставил много условия, за да му доведе най-напред човек, който може да изяде цяла планина хляб. Не мислял дълго Глупчо и отишъл веднага в гората. На същото място седял човек, който се стягал корема с каиш и намръщен му рекал: изядох цяла пещ хляб, но не може ли само с толкова да се оталожи такъв голям глад като мой? Стомахът ми пак е празен и трябва да го стегна с каиш, иначе ще пукна от глад. Зарадвал се Глупчо и рекал: стани, ела с мене, ще ядеш до насита. Завел го в двора на царя, който през това време заповядал да съберат и докарат брашното от цялото царство и да опекат от него грамадна планина хляб. Изправил се пред нея човекът от гората, почнал да яде, за един ден цялата планина изчезнала. Поискал Глупчо за трети път невестата си, но царят пак почна да го усъква и пожелал кораб, който да върви еднакво по море и по суша. Пристигнеш ли тук на него, рекал той, веднага ще ти дам дъщеря си за жена. Отишъл Глупчо право в гората, а там седяло старото сило човече, което поделил някаква питка и рекло: пих и ядох за тебе, сега ще ти дам такъв кораб. Правя всичко това, защото ти беше милосърден към мене, и му дал кораб, който може да върви по море и по суша. И щом го видял, царят не можел да му откаже дъщеря си. Дигнали голяма сватба, а след смъртта на царя Глупчо наследил царството и живял дълги години честито с жена си. Благодаря ви за слушането. Ако ви хареса това, което правя, абонирайте се и поставете лайк.